си като мен, няма работа с теб. Да, мерси за поканата, но деня ми е заед. Не мога. Здравейте, приятели! Аз съм Дари. И в момента снимаме на Майнкрафт. Да насаудирате за мене и да ви харесам. Нещо ще си пиша. Сокол задро. Добре. Знам, че аз с братовчет ми съм ви обещала поредици, но братовчет ми имаше много лоши проблеми и нямаше как. Извинете, че ми забива, но просто тази програмка ми пречи. Ще ви препоръчам отново клипове, защото май мисля, че преди не сте ме разбрали. Дидуди, Heaven Ball, Minecraft BG, Shadow Hex. Сега този ми излезна от ума. Даваха го по телевизията. Геймплей. Тези, които са в паката знака Продс. Не, излезна ми от дома. Хора, като се сета, ще ви го кажа. Но хора, не само ми гледате клиповете, мога ли ви лайквайте ги, ако са ви харесали. Абонирайте се за мен, защото и аз искам малко абонати. Първо взимате много дърво. Да. И първата ви работа, след като намерите дърво, и да намерите Sugarcane. Sugarcane ви е нужен за Enchanting Table. Значи Sugarcane ще ви трябва за книга да си направите и кожа от карав. Това са първите неща, които трябва да си направите. Това е най-важното. И след това вече почвате кирки, мирки, къщи, мъщи. След като искате, на мен много гаден сървър ми се падна сега на островче. Различни. И това ме нерви. Аз не учам такива сървъри. Но сега съм ви обещала и няма да го сменям. Гъдностни като поли има. А хора, аз на PlayStation на братовчет ми, който е Sony 3. Тройката. Намерих подводно. Сега как да ви го кажа? Сега съм забравила думата, ама съм намерила се едно като къщичка. Портала към края. С дракона. И там победих дракона, но казвам на братовчет ми, да снимаме, той зарече, ти вече го победи таки и аз викам, нищо е пак, нищо, аз ще го оставя на един удар ми и той ми вика, сега си го убила, така че не, аз викам, добре, както щеш, ако искаш да зарадваш зрителите ми. Той братовчет в момента го няма, не е в нас, но добре, че не е. Значи добре, че не е. Ще само да се заблява по компютъра, по лаптопа ми да е. Който и на него имам Майнкрафт, но не снимам, защото няма програмка и на мен не ми се сваля Java. И затова нещо ми е блокирано ли какво. Не знам. Хора, няма да снимам много минути, защото не знам дали ми е разрешено в YouTube, но скоро ще видя. Ето там има много Sugarcane, ще го вземем, да, разбира се. Моля ви, пишете ми коментари, харесвайте ми клиповете. След малко ще ви покажем скина.
О, боже, оттам до тук. Пишете ми коментари. Абонирайте се. Ако поне един клип ви е харесал с кучето ми, поне, моля ви, нямам много абонати, само един абонат има, който ми е приятелка. И аз съм се абонирала за нея. Тя е Minecraft BG. Ма още не знае как да снима. И това ще изтегля същата програма като моята. И ще снима на телефона, както ме, защото аз не мога да снимам на това, но само, че трябва някога да си оставя телефона и да мога да снимам. Но сете. Пътя за какво такова? Аз и без това ще си го посъдя. Хора, за малко приключва клипа, защото не знам колко минути са минали, но просто аз ви ги снимам вечер. Пък и утре съм в една моя приятел, в тази моя приятелка, която се е абонирала с мен. Много и благодаря, че се е абонирала. Но не съм я карала. Се тая. Еми, така. Щом тук съм ги посадила, значи тук ще живея. Мен не ми пречи. Ето, ще си живея. Ето, не ми пречи. Да, ето ми го скина, много е хубав. Нали? Аз пък правя. Така един крафтинг пръчки, така. Боже. Само, че хора само нерви. Ето, и легло даже за първо трябва да си такова след тия неща. Значи хора много ме нерви, че трябва в момента сега да копам, нямам такова планини, в които да видя камък. Но нищо, ще я мина. Аз да си пускам зомбитата в момента. Защото аз първо искам да си направя всичко. Къщи такова и после ще имаме епизод, в който ще се бием с зомбитата. После след като си вземете камъка, взимате докато ви се щурпи дървената кирка или до когато искате. Но да има поне 12. Защото да можете да си направите. И сега една вечер само да мина. Аз по вечери обаче хора ще ви правя клиповете, защото така ми е наредено. Така. С тези цвета ще украсим при нас. Нали? Ето мен толкова пък ми се копа и толкова ще си копам. Хора, никой на вас няма право да ви казва колко да копате. Но аз просто ви препоръчвам. Не ви казвам така стоятелно много такова, като някои хора, които го правят. Не знам кои са. Но има такива хора, те просто искат да е на тяхното. Но не ги виня, защото и ние понякога искаме пък да е на нашото. Да. И затова толкова много хора са такива. Били се махнала. Добре, семейта. Аз повече обаче хора ще ви правя клиповете. Ето. Меч. Кирка.
брадва, лопата. Даже може да всички уса и за печка. И ми свърши камъка. Нали ви казах, ето сега пържоли ще си изпека. Слагате си кирката, ако не ви е изтопена, след малко свършваме епизода. Само да спим. И така. Дано да ви е харесал епизода. Само сега си правим един чест. Така го правим и си прибираме всички неща за всеки случай. Заспиваме лека наш хора и довиждане от мен. Дано да ви е харесал този клип.